Има ли скрита сглобка между президента и Борисов? Това питаме депутатът от ГЕРБ-СДС Любен Дилов син. Здравейте и добре дошли. Добра вечер и на почитаемите зрители. Аз това не мога да го знам, разбира се. Пък и представете си, че има и аз го знам и точно на вас ще ви кажа. Това са обвинения от страна на БСП, чули сте ги. А това са обвинения от страна на Продължаване промяната. Да, бяхме заети много днеска. Ние също, Гергел, да не имаме конгрес, то важен. Избрахме си нов председател, честита му, Жоро Захарев, страхотна фигура, италианско образовано момче, икономист. Ами вижте, това няма никакво значение. Абсолютно никакво, защото с промените в Конституцията и с личността на Димитър Главчев, мисля, че всякакви конспиративни сценарии ще бъдат затворени, защото познавам човека, изключително почтен, порядъчен и работлив. И той много бързо ще докаже, че всичко това е радени вълнения са в момента и някаква смешна тютюмаха. Просто промените в Конституцията ограничиха кръга на възможните служебни премиери до две изключително силни фигури, които можеха да бъдат. Едната се оказа, че нашите колеги, когато са правили промените за Конституцията до ПП, не са разбрали, че има сега морален говорите кодекс, за Димитър Радев. Етичен кодекс, да, за шефа на банката. Не само етичен кодекс, но и европейски правила, които му забраняват всякакви занимания с политика. И съвсем естествен е избора на президента Радев. Аз не виждам нещо изключително в това. Човек с административен опит голям, с култура на общуване и дори с някакви морални качества. След като и всички останали били отказали. Да, има някаква история около това. Така че това е добър избор и аз мисля, че много скоро ще се разбере, когато човека си представи екипа и обстановката ще бъде спокойна и нормална. Аз най-много се надявам чиновниците да продължат да работят. Това е ужасно важно, защото държавата се крепи не върху политиците, а върху чиновниците. Верно, въпреки заръката на Борисов, нито Главчев, нито Желязков да бъдат служебни премиери, сега това дали е консултирано според вас с Няма Борисов? Представа. Да, и Борисов той не направи заръка, той изрази едно притеснение, че бъдем упреквани, което се случва. Може би молба беше. Ето, вече сме упреквани, но това е много смешно, защото ако беше Гюров, щяхме ли да сме упреквани? Той не е ли политическо лице? Или Чобанов, също така. Да. Така че това е смешно. Първо да си кажем, че българите, дето могат да дъвчат дъвка и да ходят едно време, останаха изключително малко. Тоест сега да ги почнем ги делиме и грубо на партийни, защото това не е, онова не е, то няма кой да свърши работа. Всички ги гласувахте тези хора да бъдат възможно за кандидати за премиер-министри. Аз не бях в тази комисия, но помня споровете, когато Радо Чолаков изключително така разгорещено предупреждаваше колегите от ППДБ, че не е много оригинално това да има такъв защото тази шорт-листа списък и освен това е от ППДБ ли? Тази шорт-лист е предложена от ППДБ ли? Те въобще предложиха идеята да се ограничава възможността на президента да избира. И беше логично, както при мандатите, след като първия, втория, третия, да му се даде възможност, ако той не може да, никой не изпълнява, да има възможност да посочи някой друг. Но това вече е минало. Конституцията е в този вид, в който е приета, стана жертва на тази сложна инженерна мисъл, определена от Лена Борислава като сглобка. И това е факт, с който разполагаме. Някои неща не са лоши. Например, удължаването на легислатурата на парламента, т.е. да има парламенти в времето на служебните правителства, е някаква гаранция, че неща като договор с Боташ, например, няма да се случват вече поне толкова лесно. Ще може да се упражнява контрол. Има ли риск, господин Дилов, да се превърне в арена на предизборна битка Народното събрание? Кога не е било? Гледахте ли последните две излъчвания? Ама моля ви се, по време обаче на предизборна кампания да не се окаже, че ще се надава. Да има много популизъм. Ама що сега нямаше ли? Аз, Боже, къде съм гледал? Какво правят Възраждане и какво прави ППДБ, освен популизъм през цялото време? Какво означава безплатно образование? Висше. Това какво е? Популизъм ли е според вас? Изключително комичен момент, който цялата академична общност е против него, но да не подхващам тази тема. Ще имаме възможност, все пак не е минал на второ четене този вие сте закон. Против това. Ще имаме дебати по тази тема, защото нищо безплатно няма на този свят. Сега като казахте популизъм и цитирахте ППДБ, аз днес ги чух да казват: ще седнем да преговаряме с ГЕРБ-СДС след изборите за коалиция, ако ГЕРБ-СДС си признаят, че те са едно с Пеевски. Чухте ли го, въпреки че бяхте на конгреса на Гергьовден? Това е изключително забавно.
от хора, които ние виждаме по коридорите, нали, как се отнасят с ДПС. Как се отнасят с ДПС? Прекалено любезно. Но аз нещо друго искам да ви кажа, което може би разширява полето на смисъл, защото иначе всичко става в територията на политическата клюка. Проблемът големия на политическия момент в България се нарича ПП, даже не и ДБ, по една проста причина. Вие отдавна ги разделяте една вметка. Ама не логично, защото едното е идеологическа формация, с история, с развитие и така нататък, докато другото е нещо, което се е създало, за да бъде срещу ГЕРБ. То няма друг смисъл. В момента, в който махнеш ГЕРБ, какво правят ПП? Безплатно висше образование. Какво правят? Те какви са? С какво се занимават? Каква е тяхната идеология? Казвате, отиват те на се евроизбори. родиха В кое политическо семейство? като В АЛДЕ ще ли да отидат в избори? Ама ГЕРБ. да отидат в АЛДЕ, трябва да се съгласи ДПС. Това дават ли си сметка? За кого ще вдигнате евродепутати? За коя политическа формация от европейското политическо семейство ще бъдат? Как в АЛДЕ? Те са абсолютни социалисти, според мен. Няма нищо лошо това си социалист. Те обясниха, да искаш безплатно че висше има ли образование. леви и десни политики. Вчера го чухме от Лена Борисова вечерта. Така че проблемът на българската политика в момента е, че когато махнеш антигерб риториката, там няма нищо. Нищо. И съответно те винаги се вкопчат в нея, защото това е идеологическото основание за тяхното съществуване. Те така се създадоха. Те бяха създадени от Радев като антигерб, после се развиха като антигерб. Знаете, арестуваха, изчегъртваха, бяхме токсични. А пък политиката е нещо рационално в крайна сметка. Да, има много мечти, има много красиви думи, патетични, има популизъм, има национализъм, всичко, но най-важното, което има, е прагматика. И тя е следната. В следващия парламент те ще имат по-малко, ние ще имаме повече, но е много голяма вероятността да нямаме достатъчно дори заедно за управление. Тогава какво правим? С кой да говорим? Те да изберат с кой да говорим. И освен това, когато ще кажа нещо, което винаги в Гергел днес сме го устоявали това нещо. Когато започне да се натемосва ДПС, това е крайен израз на изключителна политическа глупост. Защото в България така или иначе има близо половин милион български турци и тази партия ги представлява. И те трябва да са във властта. Те трябва винаги да бъдат във властта, независимо кой управлява. Защото просто това представлява техните съграждани. И наши съграждани. И това са техните политически представители. Ние не можем да им се сърдим, както аз не мога да се сърда на тези хора, които гласуват за ПП. Прекрасно, така сте решили, чудесно. Въпросът е избраниците ви да разберат защо са в политиката и какво искат да постигнат. Ами вие казвате сутринта, няма с кой друг да преговаряме. С ПП-ДБ ще е след изборите. И с кой? То логично. Така да преговаряш с някого, ти преговаряш с... Като се разведеш, преговаряш с жена си, така му ли с... За коалиция вече. Тук това не мога да кажа. Разбира се, това е понятиен фетишизъм. Аз мисля, и тук ще цитирам Тома Биков, който каза, че политиката трябва да се върне към своята нормалност. И нормалността изисква, когато правиш нещо общо заедно, всеки да поема отговорност и то ясно през всички за частта, която е поел. Тоест, да, коалиционно споразумение е по-добро, отколкото, не знам защо то се натоварва с такава негативна конотация, отколкото нещото, което... И когато си казвал по време на кампания, че гъртам ГЕРБ и след това седнеш с тях да управляваш. Какво да кажеш по време на кампания? Сега не е ли по-честно да се каже, ето, вече от двете страни казвате, ще седнем да говорим с опонентите си, което изглежда по-честно, господин Дилов. И този разговор много пъти сме го водили с вас. Ама аз не мога да разбера какво очудващо има в това, с кой да говориш. В крайна сметка, дайте си да се съгласим, че парламента е мястото, където дори да се сбият хората, по-добре да е там, отколкото да е по улиците. Тоест логично е, че там се случват тези неща, откакто е създадена тази институция. Демокрацията е сложно организирана, решенията се взимат бавно, по-трудно, дават се жертви по пътя, косвени и преки, защото просто така работи демокрацията. При автократичните режими и при абсолютната монархия е лесно. Един човек решава и нещата стават. Добри, лоши, това е. Бързо. Въпросът е тук, че става бавно. Аз мисля, че нашите колеги, за жалост не виждам нищо в тяхните изказания в тази посока, леко ще изтрезнеят, сега като излязат и първите нагласи социологически и други неща, и си дадат сметка, че първо бъдева разтуриха възможността това правителство да продължи още 9 месеца, нищо няма да спечелят, ще спечелят възраждане, може би. И второ, че за бъдещето на България те просто трябва да променят отношението си. Ако се избори 2 в 1, както върви,
ще спечелят Възраждане? Те ли ще бъдат големия печеливш? Ами така изглежда в момента, защото според повечето анализатори, да. Изглежда, че надявам се българите да чуят внимателно какво говорят Възраждане и какво говорят другите и да видят кое им харесва повече. Но виждам, че такава се конструират нещата. Чисто от момента. Това беше най-възможният добър момент за тях за избори. Господин Дилов, сигурно ли, че няма да участва ГЕРБ-СДС с експерти в служебния кабинет на Главчев? Цитирахме господин Биков, ето пак да го цитираме. Той това го каза. Не знам, питайте го него. Аз пак ви казвам, цял ден съм на конгрес на Гергьовден, ден имаме много важни решения, които са национално важни. Така че да има равно отдалечени експерти. Аз мога единственото нещо да кажа следното. Познавам изключително господин Главчев и смятам, че това беше възможно най-добрия избор, който изобщо може да има, защото това е човек, който, само си спомнете, периода, в който той беше председател на парламента, поведението му и професионално, и етично, изключително почтен и най-вече разбираше от работата си човек и мисля, че той ще направи добър избор. И за двамата това е много нова ситуация. И за президента Радев, и за господин Главчев. Те за първ път ще пробват да създадат служебен кабинет по новата конституция. Без това е сложно. Избори 2 в 1. Без това политически е сложно. Да не говорим за външно-политическата обстановка, колко е сложна, че и това отгоре. И вчера и чухме ни думи от американския посланник. Какво било? Направиха ли ви впечатление тези думи от американския посланник вчера, че не се много радват на това, че отиваме на предсрочни парламентарни избори, че не се разбраха основните формации? Никога никъде в приоритета в живота ми не е било да доставям радост на американския посланник или въобще на който и да е друг посланник. А може би на египетски, само защото съм председател на българо-египетската парламентарна комисия за приятелство. Така че не знам, но логично е Америка като флагман на случващото се в Украйна да не е много хепи от едно нестабилно и неясно прогнозно отношение управление в България отново за 3 месеца, точно в този момент, когато, знаете, с затоплянето на времето се очаква на фронтовете в Украйна да има някакви промени в една или друга посока. Така че това е съвсем естествено да изразят такава загриженост. Впрочем, не я изразяват само те, изразяват я лицата на НП и даже с доста по-горещи думи. И изобщо моментът не беше много подходящ, когато трябва да се разучим върху големия разговор за европейската политика. Каква да бъде? То може би този разговор няма да го и чуем по време на кампанията. Той е изключително важен. Значи Европа е на прага наистина да вземе може би най-съдбовните си избори, защото тя трябва да реши, ще се превърне ли в Съединени Европейски щати или ще продължи да бъде едно странно раздорно семейство, в което всеки дърпа на някъде. И тя, ако сега не го вземе това решение под заплахата, която генерира войната в Украйна, не знам кога ще го вземе. Господин Дилов, а дали чухте това условие пак от страна на Продължаваме промяната Демократична България? Със сигурност Калин Стоянов да не е и служебен вътрешен министър. Това щяло да покаже какви са хората, които участват в този кабинет. Какъв щяло да бъде този кабинет? Защото условията са във всяка изминала секунда, виждаме нови условия. Човешкият живот е прекалено кратък, за да коментираме постоянните кадрови претенции на ПП. Това разглоби сглобката Калин Стоянов. Това взриви правителството. Постоянните техни претенции за едно или друго име, което, забележете, те са предложили и те са избрали. Аз мога да ви кажа от задкулисието за колко областни управители са дошли колеги от тази парламентарна група да ми кажат, дайте да го сменим това, ама вие предложете да го сменим. Защото ние, нали, тук да не си разтураме нашата къщичка. Там е някакво постоянно кадруване, явно са много групи, които искат различни властови позиции и това е постоянно. Постоянно. Аз не мога да си представя какво им е било на колегите от преговарящия екип да го понесат цялото това нещо. И наистина няма смисъл да го коментираме. Дайте да коментираме това, което е видимо. Да коментираме политики. Има ли сценарий за този предсрочен вод? Защото вие казвате, много е важна европейската тематика. Аз ви казвам, уви, няма да чуем този дебат. Ами аз не знам дали има сценарий, но ще ви кажа, че поканете вашите разследващи журналисти да проверят от кога ППДБ са си блокирали билбордове в страната за реклами, най-вече до кога, до кой срок. И целият разговор, мисля, за това, кой е предизвикал изборите, ще приключи.
Твърдите, че те са се подготвили, за да бъде ясно, за пресрочен вод и много по-рано са си купили билбордовете. Аз смятам, за пресрочен вод. Смятам, че техните анализатори, защото съм го чувал от това, са ги убедили, че ако не отидат сега на избори, а отидат след 9 месеца, когато целият 18-месечен период, за който се бяхме разбрали, приключи, ще понесат много по-големи щети тогава, а не сега. Тоест, те са убедили в това и са пресметнали, че е по-добре сега да имат избори. Това не е год за България, може би ще е год за тях, не съм сигурен, българите ще кажат дали така ще стане или не. Не искам да влизам в тежка риторика, защото наистина няма много хора, с които да се опитаме да реконструираме след това тази съборена къща. Тя като цяло беше поставена на странни основи и съвсем естествено се разпадна. Тя е малко като така някакъв недомислен брак. И то не по любов. А по сметка? Да речем. Но така все пак изглеждаше. да кажем изобщо за институцията на брака и за коалиционните правителства също важи, че когато е бил измислен брака и въведен, средната продължителност на човешкия живот е била около 29 години. Тоест никой не е вярвал, че трае толкова дълго. Тоест хората се изнервиха, техния издържа 9 месеца. Пак много. Но и друг път съм имал възможност да го казвам, и включително и при вас, че това беше едно много интелигентно решение и просто половината от политическия елит с глобката. Половината от политическия елит не беше готов да го поеме. Защото това изисква наистина коалиционна култура, а ГЕРБ я имат. Те никога не са управлявали без коалиционни партньори. Понякога са имали доста кресливи и непредсказуеми като Атака. Те просто я нямат. Няма тази коалиционна култура. И това взриви в крайна сметка кабинета, без повече да се задълбочаваме кой е виновен и кой не. Да не забравяме, че на тази конфигурация се случва за втори път едно и също нещо. Първият път им се случи с Има такъв народ. Не е много умно. Ами да, когато настъпиш веднъж мотиката, нали, гледай да не настъпиш втори път. Просто, според мен, те са заслепени от невъзможността да формулират основанията за съществуването на Продължаваме промяната извън антигерб риториката. Добре, имаш един период, в който това работи. Буквално. И сега направи ги първа да политическа сила. Сега очевидно вече не работи. Два последователни избора не работи. Защото и днес те казаха, ще седнем да преговаряме с ГЕРБ СДС. Не случайно ви питах малко с кой по-рано. да преговарят? Ако искат, могат и с Възраждане. Но с условието, заедно сме с Пеевски, вие да кажете да, едно сме и така нататък, което не виждам как ще се случи. Звучи като древно заяждане, защото Пеевски не представлява себе си в политиката в момента. Нали? Избран на конгрес на ДПС. И най-малкото уважаваше избора на тези хора. Аз изобщо смятам, че България много загуби от постоянното демонизиране на ДПС. Вместо да разговаря с тях, защото те, за разлика от много български политически партии, са изключително прогнозируеми. Те веднага сядат с нолистки и казват какво искат. Това ни е важно за нашите избиратели, така искаме да се получи, това искаме да стане. И винаги са били много прогнозируеми. Винаги. Тръгна от СДС в най-революционните години, после Иван Костов изрече това, че са проклятия на прехода и знам, че съжалява това, че го е казал, защото просто не е така, напротив. И всъщност ние трябва да гледаме съвсем спокойно на тези хора. Те представляват реални хора в политиката вече колко години. Реални български избиратели. Вървим към финала на нашия разговор. Сега очакваме служебен кабинет, който да заработи скоро, избори 2 в 1 и хора равно отдалечени, честни и почтени избори. Аз не знам дали ще са изборите в 2 в 1, зависи много от... Както са се разбързали. Да, зависи много от скоростта, с която и президентската администрация и господин Главчев ще се справи, а разбира се, зависи от нагласите на политическите сили. Изглежда логично, най-малко спестява пари, но отговаря море от въпроси. По отношение на машините за гласуване, много теми ще има. И за журналистите ще има голяма радост през цялото това време. Единството, което съжалявам, че в парламента тръгнаха някои добри процеси. Този 9-месечен период трябва да го отбележим с това, че може би е първия в историята на България, новата, в която парламента реално упражняваше абсолютен контрол върху изпълнителната власт, доколкото е възможно, и прокара някои много добри идеи. Например, днеска се видяха Асен Василев да се хвали, че те, разбира се, дали 200 милиона повече за културата. Не, това го направи българския парламент, който се дигна на бунт срещу бюджета му, да припомна, включително хора изляха на улицата, а лицето на този бунт беше Тома Биков, който просто му каза, бюджетът няма да мине, това са ако тези пари не бъдат отпуснати за културата. Гледаме фактите, каквито бяха.
Благодаря ви. И до нови срещи. Любен Дилов пред Тупърни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 18:30. А вие останете с програмата на телевизия България On Air.